Сега ще се проведе втори тест на газ сигнално оръжие, използвано срещу нападател. Евентуалният нападател съм аз. Пистолетът за теста е Колосала Магнум. Ще бъдат стреляни 5 патрона, от които 3 са CN сълзотворни и 2 CS въздушливи. Тестът ще се проведе на дистанция от около 2 метра, дори по-малко. С всичките си сили ще се опитам да стигна стрелеца и да се опитам да му взема оръжието. Ще се опитам да превъзмогна ефекта от газовите патрони и сега ще видим колко ефективно ще е газовото оръжие срещу мен. Както виждате, изгубих боеспособност за съвсем малко време. Все още съм способен да нападам. Ефектът върху очите се прояви след определено време след изтичане на теста, след привършване на изстрелите. Определено се получава едно зашеметяване. В първите няколко секунди абсолютно нищо не се вижда от дима, от аерозолния облак. Като цяло, на някои хора може би е бил подействал по-силно, на други по-слабо. Но обобщението от теста е, че 100% газовият пистолет не може да спре евентуалния нападател, решил се да възпроизведе някакви действия срещу нападнатия.